Кърмене на дете, което е седнало в скута ви. Когато детето порасне, вниманието му се отвлича по-лесно от различни интересни неща наоколо. Когато то седи в скута ви, кърменето протича по-гладко и по-съсредоточено. Може да разтворите двете крачета и да прекрачите едното или двете си бедра. Двамата сте лице срещу лице. Така детето е с гръб към всичко, което го отвлича от кърменето. Позата е подходяща и при кърмене на по-малки кърмачета, които повръщат повече, или при майка с силен рефлекс на потичане на кърмата. В този случай може да се сложи възглавничка между детето и вас. Тя ще създава дистанция, ще намали дълбочината на засукването и ще даде възможност на бебето за по-добър контрол на струята кърма.